Приемаме поръчки за новата година. Ценоразпис. Дядо Коледа и Снежанка 50 лева. Дядо Коледа без Снежанка 20 лева. Снежанка без Дядо Коледа 200 лева. А оферта нещо? Ало. Докторе, колко струва визита по домовете? 50 лева. А в офиса? 25 лева. Добре. Чакам ви в офиса след половин час. Детството приключва тогава, когато искаш да ти изпълни желание не Дядо Коледа, а Снежанка. По какво си прилича Коледа със службата ми? Докато аз работя и върша цялата работа, дебелака със смешния костюм обира овациите. Син на програмист пита: Тате, как така Дядо Коледа носи толкова много подаръци? Суинзип, моето дете. Суинзип. В Американския сенат пристигнали коледни картички с бял прах. Сенаторите изпратили картичките на ФБР. Но когато експертизата показала, че това бил чист кокаин, сенаторите съжалили за решението си. Здравей, искаш ли да се запознаем? Кой си ти? Човека, който може би цял живот чакаш. Дядо Коледа, ти ли си? Как поздравява еврейския дядо Коледа? Здравейте, дечица! Купете подаръци! Какво е висша форма на песимизъм? Да пуснеш за коледния тираж непопълнен тотофиш. Отива дядо Коледа при психиатъра и му казва: Докторе, помогнете ми, спрях да вярвам в себе си. Докторе, не вярвам в себе си. Страшно е, не мога да спа, нищо не мога да правя. И офите не работят. Аз не мога, разберете, губя вярата в живота, губя вярата в добротата, ще се побъркам. Моля ви се. Снежанка с 90-60 на 90 търси дядо Коледа с хубави подаръци. Скъпи, толкова си красив, чуда се какво да ти подаря за Коледа. Какво да ти подаря за Коледа, какво? Да се престориш на глухоняма? Ало? Застрахователната компания? Да. Може ли да сключа застраховка по телефона? Не, това е невъзможно. Сега ще ви пратим своя представител, който да сключи договор с вас. Но ако може по-бързо, защото елхата вече догаря, килимът започва да пуши. Знаеш ли, че Дядо Мраз още ходи с Снежанка? Така ли? Дядо Коледа с кого ходи? Как с кого бе? С Мери? Че коя Мери? Как коя? Мери Крисмас!
Каква е разликата между Дядо Коледа и Дядо Мраз? Че Дядо Коледа е винаги сам и трезвен, а Дядо Мраз е винаги подпинал и с момиче. Скъпи дядо Коледа, имам твоя снимка, където си с 3 снежанки. Прилагам моя списък с моите желания. Скъпи дядо Коледа, вече 3 години те моля за едно пожарникарско камионче. Моля те, донеси ми по едно. Скъпо дете, твоята упоритост ме дразни, така че тази година, докато спим къщи, деда ти Коледа ще отиде, ще подпали къщичката, така че получиш не едно, а всичките камиончета пожарникарски от твоя съседния град, нали така? Айде, тичка, бъс! Не са наискаха, бе, не са наискаха. Страшна работа. Кажи, Дядо Коледа, искам за подарък истински дракон. Дракон? Момче, дай нещо по-реално, бе, какви са тези дракони? Искам приятелка, която да е честна с мен и да не ми изневерява. Че каза къв, че сега да е дракон, че това е страшно. Нали? Няма, Тонче, няма. Скъпи деца, няма дядо Коледа. Тези подаръци са от родителите ви. С любов, Wikileaks. Избери какво искаш да ти донесе дядо Коледа и му пиши възможно най-скоро. Ох, вече направих това. Тъй като желая всичко, изпратих му каталога. Госпожица, извинете, с перука ли сте? Да, ужас. В магазина ми казаха, че никой няма да забележи. Ами, възможно е по принцип, но може би трябваше да махнете етикета. Да. Тази година Коледа в САЩ се отмени. Дядо Коледа не получи виза. Как прекара Коледа? Като подарък. Тоест? Цяла нощ лежах по телхата. Дете казва на баща си: тате, искам да махна от списъка до дядо Коледа влакчето и да напиша крило. Ама защо, не искаш ли вече влакчето? Искам, да намерих едно в шкафа ти. Тази сутрин на закуска съобщих, че съм написала писмо до дядо Коледа. За себе си поисках iPhone, а за майка ми пълто от новинки. Дядо Коледа за малко да се задави с чая. Весела Коледа и на теб, мила. Свекърва ти да е по-мълчалива, мъжът ти да носи повече пари и да не пита къде и с кого ги харчиш. Момичета, хайде престанете да си пожелаете на дядо Коледа перфектното момче, защото ми омръзна да ми звъни по телефона този старчок. Скъпи, купила съм ти разкошен подарък за Коледа. Покажи ми го. Минутка, сега си го обличам. Слушай, брато, Коледа идва, нямам никакви кинти и никой не иска да даде назаем. Вече 2 дена не мога да мигна. Така по-рано. Ти можеш да ми помогнеш? Разбира се. Ако знаеш, вчера ми донесаха едни капченца от Швейцария, страхотни са против бесене. Ай! Тази година такъв лош късмет да ми се скапе скайпа.
Точно като говоря с приятели си от Америка. По Коледа. А пък на мене взимаха, че ми подариха един троянец и го навряха в My Documents и се чуя сега какво да го правят тоя. Направо ми развали Коледата от всякъде. Ще ти видят снимките. Точно да. И онези, дето. Направо. Финансовият министър даде интервю, в което твърди, че бюджетът ще стигне. Откъде сте толкова сигурен? Писах вече до дядо Коледа. Син на мафиотски бос пише до дядо Коледа. Мили дядо Коледа, ако ти е мил живота, Каква е разликата между дядо Мраз и дядо Коледа? Дядо Мраз е комунист, а дядо Коледа е демократ. Мисля, че захарта или орехите са ми повече. Ало, Миме, здравей! Как си, приготвяш ли се за до вечера? Да, че добре съм. Ох, и аз така, но исках да те питам, твой цикленик стана ли? Не, още спи. На здраве! Оба, чакай, че почна да излиза. Тежко е. На здраве! На здраве! Коста, Жепе? Забранил съм да се пие и пуши на работа, колеги. Работа? Каква работа? Дали ще някой да работи тук, случайно? На здраве, Жепе. Аз те обичам. Ти си много симпатичен. Много си симпатичен. Чао, Шепе! На здраве! На здраве, Жепе! Роди се, роди, Коледо! Имам, уважаеми зрители, един брат, близнак от друга майка. Не пресни да ме душкаш. Аз те обичкам. И ще обичам цяла Коледа, разбираш ли? Happy Christmas, everybody, and the heavy metal new year.